Здравейте хора, ние сме Ефер Гейминг и днес снимаме на Minecraft в DLC Night. Ще правим ревю. Така, и с мен е Рус 001. Така е Да. и така, и първия, това е спауна. Тук къде че, аз съм кинг имам. Обичам. Да, кажете. Защо не моли? Его е спауна. Да, аз съм елит. Ето тук. Имаме си ранчо. Чеби, поразходна малко. Опс, нещо лагва. Да кажат на... Гледай тук Хай на YouTube. Тук. И така, първият Warp е Warp Envious. Да. Аз викам тия тъпите лапове да ги прескачаме. Да го покажем, така за всеки случай. И его е. Тук е Enchant до него, ето го. И така, следващия Warp е Warp... Сега то да го какво го правя? Аре, направо ще ги прескочиме и ще ходим на Warp Event. Да, няма смисъл. Да, то няма смисъл. После ще покажем PvP, там това. Его е евентът. Тук се провеждат всеки ден от 8 часа евентите. Да, много евенти. Да, има някакви евенти тук. Така, другия Warp, който е Warp Event 2. Да, и... Тук се взима лопати и се копа пясъка. Да, копа се. Има честчета долу, абе, това почти е всеки сервер. Опс. Warp Event 3. Тук ме с кирките беше нещо такова, нали? Тук е за руди. Пак се копае. С кирки. Ама тук няма често този път. Да, само музички. Warp Free. Това ще ви го... Опа. Главно там има Iron Set. Да. И всякакви други такива. Ето. Соби. Малко лагва. Тук даже има някакви нови неща, виж. Не, това не са нови. Ето вижте тук, ето. Това е Бразилия тук, да. Така, следващия Warp е Warp PvP. Той се намира на спауна. Също. Да, ми ще дотичам до тъмто, няма смисъл. И аз го написах. Его е, тук има дупка, там има някаква къщичка. Тук има мина, не знам какво. Пак нещо като пещера. Да, това тук не знам даже какво е. Какво нещо да ви покажем тук, това е. Дупката е хубава. Ще я зареди, че нещо. Ето. Така, следващия е Warp Shop. Да ви покажем. Ето го. Warp Shop. Ето тук. И тук има айтеми. Ела да ти покажа моя любим сектор. Какво? Моя любим сектор. От Warp. Това е моя рай тук. Да, той обича да прави полшанки. Това е. В другия епизод ще ви покажем къщата. Хубаво е горе-долу, не знам. В другия епизод ли ще покажем? Warp Shop са отиваме на СМС. Да видите. Да. Тук са ранковете. Да, това е ранковете. Да. Ето ги тук. Ето. Че започвам от Ели. Да, супер цена, левче. Репер тук, ето. Вие ще си ги видите после. Да, цъкни на това да видят цвета. Ето го цвета. Нещо... Его е. Само че аз съм на български, не знам даже защо. Но нищо, аз се го променя после.
Тук мисля, че нямаше сет, ама... Има. Вече е тук. Не, ето тук си имаше на... Шампион няма. И на шампион, не, на шампион имаше, на кой той е имаше? гати. Слаби. Вече има Него е брат. Кинг. Моя след къде се с него. Ето ще с него, нали? Той ето тук. Той е хубав. Той е като Кинг. Само че има повече легове и така. И повече сега. Варп. Чакай, още не ми е известно. Съпарината. Спринт е също от Warp Event. В смисъл, пак е Event. Ето. В смисъл, то там си се прави. Пак се провеждат евентите, ето. Кой ви покажа? Ники, виж, хайде ми, бе. Я ги вземи. Нека си тук има някаква каска. Мани. Не ми трябва. Warp. Опс. Друг Warp, който ви покажа. Warp. Лабиринт. Той също е като спринта, нали, пак е така. Да. Ето. Само, ето. И е там края. Само знам. Мисля, че там беше края. И така, друг Warp. Кой да ви покажем Warp? Парцели, да. Парцели. Тук сигурно знаете нали какво се прави. Ето. Всеки си има парцел тук и си строи къщи. Каквото иска, всъщност. Warp, така, Warp. Full type. Много ме кефта Warp, също. Ходи го виж, човек. Аз не съм го виждал. Хубав е, как го прави. Ела го виж. Добре, като... Спамват, ето, тук се бият. Зайче. Има някой друг Warp, кой е още хубав ми, то май това са. Тук има ключове, чакай. Да. Тук. Взима се ключове и се пускат. Сега ще ви покажа с ключ. Само да взема от тук. Да ти дам ли? Не бе, аз имам стак и 7. Ето ключ тук. И ето и се пускат и се печелят награди. После му покажеш какви награди има. Добре, ще ги покажа. Сега спечелиха 20к. 20к. Пари да ме ето където има пари, кит Елит, кит Спартан, кит Гулд, кит Кинг, Супер Голден Apple Hicks 15, демек 15. Ключа 5, това какво е? Кит Нова година и кит Емперор. Също се пада. Император. Да. Не знам какъв е. Тук, вижте, при този селен цъкате. И ето тук са бариери и може да закупите меч, лък, каска, която е много хубава. Ето с 4, ето го можете. Аз мисля, че има няколко бариери, че да видя. Лук вече не си има, имам 5. 5 имам ето тук. Други ларпове, ларп. Мисля, че няма. Това ще е всичко за този клип. Довиждане. Довиждане.